Историите на хитър Петър. Веднъж хитър Петър подгонил с тоягата си един заек. Заекът бягал към поляната, а хитър Петър подире му. Най-сетне пред дългоухия бегач се изпречила река. Заекът, без да мисли много, се хвърлил да я прескочи, но река прескача ли се? Заекът паднал сред реката и се удавил. Хитър Петър спрял запъхтян на брега, посъвзел си и се почесал по врата. Ех, брей, рекал си той, ама че дълъг път изминах, тук, навярно, живеят заможни хора, ще почукам на първата къща. Отворила му млада невяста и, като разбрала, че пътникът е уморен, изнесла стол да седне пред къщи, додето се върне мъжът ти. Хитър Петър седнал и веднага усетил сладката миризма на варена патица. Не се стърпял и надникнал в тенджерата. Над огъня наистина къкрила голяма патица. А в това време домакинята си мислела: този чужденец ми се вижда много гладен. Ако му сложа патицата, ще излапа, додето се усетим. Я да я скрия аз с тенджерата, че утре, като си замине, ще си изядем двамата с мъжа ми. Така и направил. Качила сварената патица високо на полицата и я заклупила с една паница. Когато стопанинът си дошъл, жена му веднага го предупредила, че имат гостенин. Да е жив и здрав, казал мъжът. Хайде по-бързо, славяй да ядем, че умирам от глад. Жената сложила на трапезата малко сух хляб и 3 глави лук. Мъжът ти, нали бил гладен и не знал, че има варена патица, гълтал лакомо, а хитър Петър ронил трошици, колкото да залъже глада си. Чакал домакинята да сложи патицата и се чудил на ума й, защо почва с лук и разваля хубавата вечеря. Но така и не дочакал. Вечерята свършила, домакинята послала една черга край огъня за гостенина и се прибрала при мъжа си. Щом всичко отихнало, хитър Петър бързо извадил патицата от тенджерата, излапал половината, скрил другата половина в торбата си, напил се със студена вода и легнал да спи. На другата сутрин той станал рано, видял край огъня цървулите на стопанина, мушнал ги в тенджерата, похлупил ги с една паница и седнал до огъня да стегне своите. В той време отвътре се показал и домакинът. Добро утро, рекал той. Ами как живее народът по вас? Добре е сега. Ние си имаме един град, Тенджер град го казват, додето този град управляваше Пат Патаран, на някой беше добре, а на други зле, смесена работа. Но откак в Тенджер град се настани цар Църволан, много добре стана за сиромасите и за гладните. Благодаря ти за всичко, аз трябва да тръгвам вече. Селянинът не разбрал какви са тия управници на Тенджер град. Станала след малко и домакинята, и като видяла, че гостенинът си отишъл, бързо отхлупила тенджерата и що да види? Наместо сварена патица, вътре се мъдрили цървулите на мъжа й. Разказала му тогава всичко, а той чак сега разбрал приказката на гостенина за двамата управници на Тенджер град и рекал: пада ти се! От гостенин ядене никога да не криеш.